освен че имаме биосертификат, ние нямаме желание да изкупуваме мляко от други мандри. Нямаме желание също така да работим и с големите вериги. Искаме да продължаваме да бъдем по пазарите и така да даваме възможност на българина да има достъп до истинско сирене от едно време. Овче кисело мляко от едно време, прясно сирене с истинския автентичен български вкус. За съжаление, инфлацията засяга и нас, но от гледна точка на абсолютно всичкия пакетаж, който използваме. За съжаление, не сме биосертифицирани с кравето продукция, защото ни остават още 2 години, за да ни дадат сертификати за тях, както козите и овците. И към момента ние работим и с пластмаса, и с стъкло. Суровината се вдигна много. Етикетите, пластмасовите опаковки, вакуумните опаковки, абсолютно всичко е вдигнато. Но от гледна точка на млякото, ние не искаме да участваме в фалшивата спекулация, която се случва в момента. И искаме да държиме достъпни цени за нашите клиенти, за да продължи българина да яде нещо чисто. Миден е специфичен, понеже сме в Родопите и наистина е микс от билки. Искахме в перспектива да си направим така, щото да отговаряме и за европейския пазар. Има хасъп, един стандарт, който е за когато искаш да изнасяш за Европа, и като споделихме с технологката, която ни прави проекта, и тя ни каза така: сега виждам, че искате да се развивате по-нататък, да си пакетирате меда, да си го давате, нали, директно на хората. Дайте да направим базата, да, свърх изискванията е, но утре, когато ще пакетирате меда, ще ви трябва това. И в момента имаме така наречения филтър. Не знам дали сте ходили по такива предприятия, където са. Влизаш, събличаш се, минаваш през банята, обличаш се работните дрехи и влизаш в помещението. И просто който го види и казва: вие предприятели ли сте, какво сте? Така, успяхме, по точна линия сме взели автоматизирана, може би си нямате понятие. От тази страна влиза, питате с мида какво е запечатания, минава през разпечатваща машина автоматично. Оттам минава тя една линия, където рамките, има си един хвъщач, директно в центрофугата. Оттам ми да си минава през сита, с помпа се качва директно в съдовете. Нямаме никакъв достъп, нали. Сама мога да работя на тая машина. Просто е удоволствие, да. Много скъпо удоволствие. Но така или иначе успяхме. Знаете ли дали в България някъде има, там, може би, хора, които се занимават, че ли имат същата база? Ами, не. Може би, по начина, по който е направена нашата единствена, даже не само за България. Защото е свърх изискванията. Отделно имаме, аз забравих да ви кажа, отделно имаме помещение, в което влиза, нали, меда, когато е още напити. Оттам отива, нали, в помещението, където е поточната линия. Оттам вече готовата продукция, пак сме с специална помпа, която наливаме тиникиите, оттам имаме отделно помещение за готовата продукция. За прашеца, понеже прашеца, не знам дали сте запознати, той се вее и се суши, за да може да се съхранява. Отделно помещение за това, отделно за съхранението му, едва ли. Съмнявам се. Просто ходили сме ние, понеже сме и в развъдна асоциация, нали, членуваме, и обикаляме, такава ние в комисията сме, обикаляме, имаме над 70 члена, които са така. От развитите пчелари няма, просто наистина няма.